Когато се приготвяте да кърмите в легнало положение, е необходимо да се настаните удобно, с цяло тяло обърнато на една страна. Добре е за по-голяма стабилност раменете и главата ви да са леко повдигнати от възглавница. Помислете и за опора за гръбчето на детето. Така може да се кърми както от по-долу разположената гърда, така и от по-горната гърда. При леко придвижване на тялото напред или при слагане на одеяло или възглавница под бебето. Тази поза е подходяща за кърмене през нощта и през първите часове след раждането, когато умората ви е значителна и изпитвате слабост.